видео представя Джеф Спикман във филма Експертът. Участват още Джеймс Бролин, Майкъл Шанър, Алекс Дачър, Волфганг Бодисън, Елизабет Грейсън и други. Всичко е наред. Вайпер, при теб как е? Тук Вайпер, вземаме позиция. Орел едно. Тук Орел едно, горе съм. Не съм ме забелязали още. Орел две. Почти сме затворили обръча. Продължавайте, чисто е. Колбър. Нищо не виждам. Орел едно. Започваме. Първи сектор е чист. Вайпер. Пристъпваме към втори сектор. Първо обезопасете изходите. Вайпер. Какво става, Вайпер? Нищо, сър. Ще влезете само когато аз ви кажа. Пратете хора на покрива бързо. Стой, не мърдай. Хвърли оръжието, хвърли оръжието. Ако шавне, стреляйте. Двама убити и двама смъртно ранени. Един леко. Стоп.
Убитите са трима. Провалихте се, защото не бяхте покрили целият терен. Ако искате да станете командири на поделение, за да можете да изловите бандитите по улицата, първо трябва да издържите моите сухи тренировки. Защото така няма да стане. Утре сутринта ще го повторим. 7 сутринта всички на линия. Какво си мисли той? Аз не съм новобранец. Имам личен живот. Вече нямаш. Много остроумно. Съветвам те да дойдеш утре. Красен асансьор имате тук. Здрасти. Не би и брат си. Боже, пак си се скапал. Джак, ще обядваме с нас. Искаш ли да дойдеш? Може би... Не. Не, не. Имам още работа тук. Ще се видим до вечера. Може би. Моят голям брат от всичко най-много обича работата. Здравейте. Господин Ломакс. Аз съм Лиз Пиърс от телевизията. Приятно ми. Опитахме се с моя екип да влезем да ви снимаме днес, но ни не допуснаха. Нашата работа не бива да е публично достояние. Но вашия прес-център ни беше обещал пълно съдействие. Явно това ще ви е проблема. Кое по-точно? Това, че се доверявате на хора, които не могат да изпълнят обещанията си. Днес говорих с ваши колеги и те ми казаха, че утре ще повторите заниманието днес. Много бих искала да мога да заснема нещо. За да научат лошите колеги от мените, каква е тактиката ни? Не всички колеги са лоши. Нима. Искате ли да пинем нещо и да поговорим за това? Предпочитам да вечеряме и да не говорим за това. Ви, Дженни, знаеш, че искам да се виждаме по-често с теб. Помолихте да не говорим за това. Знаеш, че сега точно нямам време за излишни срещи. Излишни срещи? Нека не говорим. Имам страшно много работа, моля те, ще говорим друг път. Мечтаях един ден да работя за CNN, а ето че води обикновено клюкарско предаване. Защо клюкарско? Дали хората точно това искат да виждат? Какви са проблемите на другите? Всъщност, аз те гледам понякога. Мисля, че говориш за реални проблеми в обществото ни. Така е. Дори веднъж хванаха един убиец благодарение на нас. Знаеш ли колко е часа? 7:50. Бързаш ли за някъде? Не. Просто се сетих, че предаването ти почва в 7, а ти си тук с мен. Ние снимаме всичко предварително. Защо стана полицай? Аз не съм полицай. Просто цивилен служител на губернатора. Работата ми е да опазваме мира по улиците, да охраняваме когото трябва. Защо тогава се занимаваш само с предаване на занаята на други? Служил съм достатъчно. Остарял съм да гоня бандити по улиците. Аз не мисля така. Така е, повярвай ми. Била ли си тук преди? Не. Искам да ти покажа нещо. Да не е твоя тип жена. Обичам стегнатите тела, но не чак до там. Идвам тук заради спокойствието. Какво? Не знам. Не си това, което очаквах. Тя вижда всичко. Можех да продължа в Йейл, но предпочетах да остана тук. Извинете ме за момент.
Ще го скипиш така. Глупости. Много добре знам какво правя. Извинете, мога ли да ви помогна с нещо? Остави го, аз ще се оправя. Да, бихте ли опитали, моля ви? Разбира се. Утре явно имате сериозни часове. Не, това е за съдия Рейнолдс. За господин Рейнолдс? Впечатлявате ме. Аз съм Мартин Марман. Аз съм Дженни. Приятно ми. И на мен. Ама защо хубаво момиче като вас носи толкова тежки книги самичка? Някой от нас, възрастните, има тежки задачи. Е, като казах момиче, имах предвид жена, разбира се. Няма нищо. Какви времена са настанали, човек, трябва да внимава за всяка дума. Мартин, кога мислиш, че ще го оправиш? Готов съм. Мога ли да ти помогна с друго? Ще направиш ли това последно копие, докато аз си да взема другата книга? Смятай го за направено. Благодаря ти. Миналата седмица в нашето предаване ви запознахме с Бил Лунас, издирван от полицията за убийството на жена си вече повече от година. Вчера научихме, че той вече е заловен. Той е бил разпознат от колега в малък сервиз в Мемфис, където е работил. Главният прокурор на щата преди час заяви, че на процеса ще иска смъртно наказание за Бил Лунас. Здравей! Здравей! Помниш ли ме, Мартин, от библиотеката? Разбира се. Как си? Добре. Извинявай, че те безпокоя вкъщи, но ти забрави портмонето си в библиотеката. О, благодаря ти. Аз дори не бях забелязала още. Много ти благодаря, наистина. Няма нищо. Благодаря ти. Виж, то е малко неудобно, но... Може ли да използвам туалетната ти? Ами, имам гости, които ме чакат и... Благодаря ти за портмонето. Ще свърша за минутка. Съжалявам. Благодаря ти за портмонето. Няма нищо. Удоволствието е мое. Добре. Довиждане. Довиждане. Доскоро. Чао. Чао. Животът е хубав, но любовта още повече. Hello! Здравей! Трябва да ти призная нещо. Всъщност, аз откраднах портмонето ти, защото исках да те опозная по-добре. Върви си. Върви си, ти казвам. Не, чакай. Дай ми възможност да... Ела. Ела насам.
Чакай, ала насам. Животът е хубав, много хубав. Но любовта още повече. Извади ми досиетата на заподозрените и ги остави на бюрото ми след обяд. При теб как е, Ломакс? Имаме достатъчно веществени доказателства. Последното, с което ще го съкрушим, е очевидец, който да каже, че го е видял там. Прокурора се закани да го прати на електрическия стол. Ти готов ли си? Да. Номер едно, една крачка напред. Номер две. Номер три. Обърнете се надясно. Сега наляво. Погледнете пак напред. Той ли е господин Ломакс? Господин Ломакс. Искам да подредите и масите. Ще ги подредим, разбира се, има време. Извинете, господин управител. Губернатора да се е обаждал? Не. И няма да се обади, повярвайте ми. Боби ми е изнащо обре на електрическия стол. Аз явно поддържам друго мнение. Всеки има право на такова, разбира се. Харесвате ми. Страшно много ви напомняте за баща си. Седнете, моля. Баща ви е без строг човек. Най-строгият управител, който съм виждал. Можете да се получите от него. Баща ми се отнасяше с затворниците като с животни. Каквото и да са направили, те са хора и заслужават поне малко уважение като хора. Нищо не заслужават. Те са престъпници. Искате ли бомбон? Трябва да ви поздравя за назначението. За мен бе не по-малко изненадващо, отколкото и за вас. Като мой заместник. Аз мислех, че ще си поделим задълженията и правата. Вижте, моят посил управител, вашият заместник управител. Ясна ли е структурата на управление? Съвсем ясна, сър. Само се опитвам да ви помогна да се адаптирате на новото работно място. Всички имаме тъмна страна. Аз никак не обичам моята, но тя се проявява, когато това се налага. Разбирате ли ме? Отлично, господин управител.
До 1 януари всички затворници ще трябва да се прехвърлят в Ферфакс. Това не е затвор, а летен лагер. Разбрах, че сте поканили пресата да присъства на екзекуцията на Боби Ли. Да, винаги ги каня. Преди това смятам да отправя апел към губернатора да я отмени. Защо смятате да правите това? Защото смятам, че това е прекалено жестоко наказание за него. Той е бил само на 17, когато е извършил престъплението. Но съдът реши да присъди като възрастен. Кой съм аз да оспорвам решението на съда? Може би трябва да знаете, че пресата не мисли като вас. Може би. Аз обаче знам какво е решението на съда. И 5 пари не давам за общественото мнение. Може би. Губернатора обаче може да замени екзекуцията с доживотна присъда. Добре, в случай госпожа заместник управител, че губернатора не стори това, аз съм ви запазил най-доброто място за гледане. В центъра, откъдето се вижда най-добре как ще умре. Чудесно се вижда оттам. Как можаха да ми прати дъщерята на стария бан за заместник? Още не мога да разбера защо го направи. Защо направи какво? Самоуби се. Силен човек като него. Бюрократите го принудиха. В кухнята готвили си за гостите? И още как? Ще им покажа аз как се говори пред медиите. Кажи ми сега, как стоят нещата? Виж, иска ми се да ти кажа, че няма да има право на помилване, но това просто не е така. Дори убийци като Мартин Киган имат право на това. Вземи сега това разглеждане за пример. Последното за Боби Ли. Прави се веднъж годината и на него идват роднини, на жертвата и на осъдения. В случая на Боби Ли, неговите роднини се преместиха в друг щат, което значи, че някой от тях отива на тяхно място. Тази Алис Барнс не се усеща. Тя иска помилване не само за Боби Ли, но и за другите. Точно така. Затова те повиках днес да си подготвя, когато му дайте реда и на Киган. Но нека ти разкажа за роднините на Боби. Те са като мафиотска италианска фамилия. Трима братя и една сестра. И всички слушат, каквото им каже бащата. Големият брат е съден за изнасилване, по-малкият за обир, сестрата за измами. Най-малкият речи, само той е чист за сега, но едва ли ще е задълго. Изобщо, ако речеш да им вдигнеш досиетата, ще хванеш херния. И сега, тази Барнс иска той едва ли не да излезе на свобода. Един момент. Здрасти, Дан. Здравей, започнаха ли вече? Да, можете да влезете. Боби Ли убил собственика на магазин, докато го обирал. Осъдена смърт преди 3 години. Това ще е третото и последното разглеждане на молбата за помилване. Адвокат му беше човек, назначен от съда. И странното е, че роднините му не са се обаждали нито един път досега. Съвета може само да препоръча отказ или помилване. Губернаторът е този, който решава какво ще бъде. Не всички обстоятелства са били взети предвид при процеса. Боби Ли е израсъл в среда, където са го принуждавали да лъже, да краде, дори да убие. Много обичаме да говорим за семейството в нашата страна, но какво става с едно дете, когато точно в семейството му се корени злото, извършено от него? Той е бил предаден от семейството си. От вас зависи дали ще бъде предаден и от обществото. Доктор Барнс, вие препоръчвате помилване за Боби Ли. Защо не помислите за Сам Майер? Неговата жертва, глава на семейство, баща, честен гражданин. Какво направи Боби Ли с него? Застреля го от упор с ловджийска пушка, като куче. Аз съм новата секретарка, съкровища. Господин Дама и сън, благодарим ви, че се явихте от името на семейството на жертвата. Благодаря. Сега има ли представител на семейството на Боби Ли? Има ли или няма? Момент!
Още не е късно да отмениш присъдата на нашия Боби. Само моля за спокойствие. Затваряй си устата. Сега ние казваме какво ще става. Обърни му джобовете, бат. На стената. Той е някакъв федерален агент. Убий го тогава. Млъкверичи, излез да пазиш обед. Така ти ще вдигнеш телефона и ще се обадиш на уния гадове да им кажеш, че си решил да отмениш присъдата на нашия Боби, защото иначе ще те гръмна още тази минута. Няма да помогнете на Боби Ли по този начин. Слънце, най-добре е да си седиш и да крутуваш. Масно копеле! Ръсни копелета! По-бързо ще ги изпуснем. Идвам. Сам, ако има нещо ново, обади ми се вкъщи. Как си? Добре. Ти как си? Ръката ми е малко изкълчена, иначе съм добре. Какво точно стана горе? Май семейството на Боби Ли дойде да свидетелства. Мартин Киган заряза правния ни факултет преди 3 години. От тогава сменя колеж след колеж, като използва името Мартин Мармън. Но как е възможно това? Господин Киган е изключително добър компютърен оператор, което му позволява да влиза в системите на отделните колежи и да променя информацията там, както сметне за добре. Да се създава биография или да вписва измислен транскрипт. Благодаря ви. Нямам повече въпроси, ваша светлост. Нямам въпроси, ваша светлост. Господин Ломакс, можете ли да идентифицирате човека, който сте видели в нощта на убийството? Ето го там. Свидетелят току-що идентифицира убийца, ваша светлост. Нямам повече въпроси. Можете да седнете, господин прокурор? Нямам въпроси, ваша светлост. Няколко косама, кръвта от лицето и частичните отпечатъци от пръсти, които намерихме на пода, на вратата на хладилника и на колата. Всички принадлежат на господин Киган, според нашия ДНК анализ. Заедно с отпечатъка на ръката, уредието на престъплението, кухненския нож. Това намерихме. Бихте ли казали името си, какво образование имате и къде сте работили досега? Доктор Алис Баранс, главен психолог и заместник управител на Федералния затвор на щата. Завършила съм психология в Йелския университет и медицина в университета в Калифорния, Бъркли. Прегледахте ли мен, обвиняеми, по поръчение на съда? Прегледах го. Доктор Баранс, според вас, Мартин Киган отговорен ли е за убийството на Дженни Ломакс? Не. Отговорен за убийството е Мартин Мармън, личност, вселила се в личността на Мартин Киган. Нямам повече въпроси, ваша светлост. Доктор Барнс, без да искам да ви притеснявам,
Се интересувам дали сте били страна по делото за тормоз срещу баща ви. Възразявам, ваша светлост. Този въпрос няма нищо общо с предмета на този процес. Приема се. Благодаря ви. Вие казахте, че Мартин Киган е личност с раздвоена идентичност. До сега съм идентифицирала само Мартин Марман. При нови сеанси мога да открия и Мартин Киган. Не е ли вярно, че по принцип раздвоените личности са били малтретирани като деца? В повечето случаи. Вие самата сте била малтретирана своето детство. Възразявам, ваша светлост. Какво общо има това с моя случай? Обвинението се опитва да дискредитира свидетеля. Нищо подобно. Не се приема. Били ли сте малтретирана в детството си? Да. Не обяснява ли това вашата симпатия към обвиняемия? Възразявам, ваша светлост. Свидетелката трябва да има симпатия към пациентите си по волята на своите професионални задължения. Не се приема. Отнасям се към всички пациенти еднакво. Не вменяем ли е Мартин Киган според вас? Възразявам, ваша светлост. Оттеглям въпроса. Различава ли Мартин Киган доброто от злото? Да. Определено да. Бихте ли казали каква е юридическата дефиниция за невменяемост в нашия щат? Най-просто казано, невъзможност да се различи добро от зло или невъзможност да се придържа към изискванията на закона. Мартин Киган, намерен сте за виновен по обвинението за предумишлено убийство. Искате ли да кажете нещо на съда или на съдебните заседатели? Да, ваша светлост, искам да ви благодаря за това, че водихте процеса безпристрастно и професионално. Искам да благодаря и на съдебните заседатели за това, че са гласували вероятно по съвест. Но аз стоя пред вас като отговорен член на нашето общество и обикновен гражданин. Затова се надявам да гледате на мен с ясно съзнание за това, че съм болен, че трябва да бъда лекуван, за да имаме по-добро разбиране в други подобни на моя случай, за да можем да помогнем поне на тях. Мартин Марман е извършителен на това ужасно престъпление. Затова ви моля да му помогнете чрез мен, ваша светлост. Благодаря ви. Съдът приема последната ви дума. Мартин Киган, вашата екзекуция ще се състои на 3 март следващата година в федералния затвор, посредством електрически стол, по който ще се пусне ток, достатъчен за да причини смъртта ви. Нека Бог се смили на душата ви. Нека Бог се смили над душите на всички ви. Трябваше да ме оставят да убия този мръсник. Да си вървим, Джак. Виждал съм те по телевизията. Ти си бил Лунас. И си убил жена си, нали? Рамежлив ли си? Можем да говорим и после. Нали ще сме съседи? Доста време. Пристигнахме. Значи на това му викат летния лагер. Michael row the boat ashore, alleluia.
Трябва да призная, че от 6 месеца, откакто работя тук, не съм имал много време да се сближа с вас, но в последната седмица сякаш наваксахме загубеното време. Навежи ли екзекуция, винаги намирам време за молитва, особено в деня преди да натиснем копчето. Колко християнско! Малко хора на ваше място ще намерят моралната сила да се помолят за някой от тези бедни, осъдени души. Не за тях. Аз се моля за техните жертви. Можеш да отвориш, Фарел. Освободете се, момичета, имаме си нови гости. Гости, които ги чака електрическия стол. Спрете. Не може да не сте чували за Джо Хайнс, наш умелия преди време писател. Но сега има малко юридически проблеми. Близките на семействата, които е измамил с банкови далавери, са се зарекли да не го пускат да излезе от затвора. И сега, по цели нощи си чете книжки. Ти си олигофрен, Джаксъл. Пиши се със О, в случай, че провериш значението в речника. Продължаваме. Сега, ако ви трябва духовен водач, Текс е насреща. Той се прероди в нов човек, но за съжаление хората, които уби в супермаркета, са още мъртви. А, ето го, Боби Ли Хейзъл. Тук е, защото... Какво значение има? Нали и без това скоро ще го изпържат. На ваше място не бих се опитвал да завърша приятелство с него. Продължаваме. А, Томас. Той също е невинен. Точно така. Не бил убивал никого, но другарите му изнесил фачи. Ако ви накара да се наведете и му подадете нещо, дръжте задника си към стената, защото може да ви пъхне нещо с въображение, като неговото всичко е възможно. Продължаваме. Ще ти говоря на Джаксън. Добре дошли в нашето семейство, момчета. Ти не си моя татко. Не съм ти разрешил да говориш. Капитан Джаксъл, разреших ли на този господин да говори? Не си спомням такова нещо, сър. Какво семейство ще бъдем без дисциплина? Имаш ли да добавиш нещо? Не, сър. Казва, че си убил жена си. Те грешат, сър. Аз не съдя, аз само наказвам осъдените. Искаш ли да влезеш сам в килията си или да ти помогна? Да ти помогна ли? Не, сър. Готово! Наближава Коледа. Но вие сте прекалено много, за да купя понещичко за всеки. Затова пък имаме една специална изненада, на която ще може да се радвате всички. Точно така, Боби Ли. Онзи мъж, който уби, неговата дъщеричка ще остане без подарък тази Коледа. Но ти ще получиш, Боби Ли. Ще получиш голям подарък, колкото голяма Коледна елха. Чакай и ще видиш. Заключи ги.
Не мога да остана вкъщи тази нощ. Ела. Как можеш да се оправиш толкова много документи? Джак, знаеш, че не можеш да направиш нищо без нужните подписи. Да, да, да. Това е положението. За съжаление. Снощи те търсих по телефона, но теб те нямаше. Предпочитам да не се задържам много, защото това не е дома, място на престъплението. Накъдето и да погледна, виждам веществени доказателства. Нямам сили за това. Знам как се чувстваш. Откакто стана това и аз... Дан. Здравей. Готови ли сте за обяд? Аз още не, имам доста работа. Аз съм готов. Чао, Дан. Искаш ли да обядваме в моя офис? Искам да ти покажа нещо. Какво? Ще видиш. Добре. Следващата седмица, докато другите осъдени на смърт остават да чакат последния си ден тук, Мартин Киган ще получи шанс за нов живот. Той ще бъде прехвърлен в прототип на ново отделение за криминално проявени невменяеми, създаден в федералния затвор с субсидия от щатския сенат. В момента се намираме точно в това отделение и разговаряме с главния психолог на затвора, доктор Алис Барнс. Доктор Барнс, защо Мартин Киган се явява подходящ кандидат за тази нова програма? Много просто. Защото той е човек като всички нас. Целта на програмата е дадения индивид да общува колкото се може повече с обикновени болни, за да успее в случая на Киган да забрави напълно за другата личност, която съществува в него. Тази на Мартин Марман. Нещо повече, самия Мартин Киган прояви желание да говори пред ученици и студенти за необходимостта от реформи в нашата затворническа система. Така, не след дълго той би могъл да бъде преместен дори в цивилна психиатрична клиника. Исках да го видиш преди да го пусна в ефир. Джак, исках само да ти кажа, че губернаторът ще го подкрепи. Съжалявам. Господа и дами, позволете ли като управител на този прекрасен затвор да ви благодаря, че тази вечер сме заедно. Днес е особен ден за нас, защото това ще е 125-та екзекуция, осъществена на територията на федералния ни затвор. Аз се погрижих да има закуски и напитки, защото все пак вие сте далеч от домовете си днес, за да ни уважите. И така, яжте, пийте и се веселете. Пък утре ще пазите диета. Комуникациите ни са малко забавени, както знаеш сам, Боби. Миналата седмица се разглеждали молбата ти за помилване. Да, сър. Имам добри вести. Много скоро ще видиш семейството си. Сигурно нямаш никакво търпение. Разбира се, господин управител. Никога не съм бил много религиозен, но от днес ще гледам с други очи на Коледа. Знаех си, че ще го обърнеш на религия, затова ти викнах свещеник. Защо? Нали съвета ще ме помилва? Не съм казвал, че съвета ще те помилва. Капитан Джаксел, казвал ли съм такова нещо? Съвсем не, сър. Това, което казах, е, че ще видиш вашите скоро. Защото те всички накуп са вече на оне свят. Какво? Били направили посещение по време на съвета и станал страшен бой. Те загинали, синко. А сега е твоя ред. Ела като мъж. Приеми съдбата си, направи баща си горд. Хайде. Взеха Боби.
Този човек е болен. Кой? Управителя? Ами, просто той е от тези хора, които обичат работата си. Също като мен бил. Когато дойде моя час, уверявам те, че ще се представя много по-достойно. Не може да бъде. Не ти говоря за електрическия стол. Говоря ти за деня, който ще убедя съда, че аз съм един много, много болен човек. Може, само че ще ти трябва 20 или 30 години. Бил, защо си толкова черноглед? Ти можеш ли да ми помогнеш? Време е да се събудиш, татенце. Какво каза? С Богом, татенце. Че е време да се събудиш от летаргичния си сън. О, Бил! Спиш ли? Съжалявам, че така се къснях днес. След работа отидохме с момчетата да пинем. Знаеш как е в края на седмицата. Важното е, че свършихме с проекта. Ще можем да си купим някои от нещата, за които сме говорили. Мили Боже! Тате? Господи! Какво имаш? Да не си се порядал? Днес или татко ще се оправи. Ти се качвай в стаята си да спиш. А ще дойде сега. Хайде. Лека нощ, татенце. Лека нощ. Лека нощ, татенце. Май не съм най-добрата компания тази вечер. Съжалявам, не трябваше да идвам. Но не мога да забравя как изглеждаше сестра ми. Просто не мога. Това не ми излиза от ума. Нищо не можеш да промениш. Това е минало. За мен никога няма да е минало. Ти не можеш да разбереш това. Съжалявам, трябва да тръгвам. Господин управител, как ще отговорите на обвиненията, че сте държали скандално? Винаги ли давате банкет по време на екзекуция? Смятам, че това бе изразно уважение към моите гости, нищо повече от това. Извинете ме, трябва да вървя. Как се радвам, че ще му трябва цел на главата. Мислиш, че могат да го сменят ли? И още как, началник ще стане на мация, психоложката. Ще видиш, винаги е ставало това, което кажа. Господин управител? Барнс? Само след вас. Особено сега. Не им обръщай внимание. Винаги съм казвала, че и затворниците са хора. Говоря за политиците. На такава работа не можеш да омекваш.
Разбирам, че моментът е труден за вас. Никога не разбрах защо си един човек като баща ти посегна на живота си. Но сега разбирам. Вие загубихте контрол на този затвор, защото не слушахте никой друг за нищо. Баща ми щеше да отидат в затвора, защото посегна на дъщеря си. Господи, аз съжалявам. Беше много отдавна. След Мартин и останалите ще бъдат прехвърлени. Последните ще са осъдени на смърт, разбира се. Благодаря ви за съвета. Били, реши ли нещо за моето предложение? Кое е предложение? Да ти помогна, нали си невинен? Виж го, Джо, все повтаря, че е невинен. Наистина съм невинен. Беше съдебна грешка. И свидетеля беше бял. Тези проклети свидетели. За мен всички са еднакви. Сметката ви е 3,75. Извинявай, че ти бутнах тобата. Няма да ме намразиш, нали? Трябва да се научиш нов носки. Я къде е бил нашия човек? Къде е изчезна през последната седмица? Не връщаш телефонните ми обаждания, ли се побърка да се тревожи за теб? Вече мислех, че ще те открия в някоя канавка. Фред, обичайното. Какво ще правиш на нова година? С Лисли ще я караш? Да. Виж, Джон, аз също като теб исках да видя как Киган се пържи на стола. Но не ние решаваме това. Важното е, че Алис Барнс има доказателства, които показват, че той има пръст при три други убийства. Така че ако питаш мен, той никога няма да види бял ден. Като намират нови трупове, само ще убеди хората, че той наистина е луд. И един ден ще излезе навън. Но Боби не излезе. Точно за това ти говоря. Всяка година роднините на жертвите трябва да изживеят целият кошмар наново. Само за да остане убиеца в затвора. Аз не съм способен на това. Да се справим с хора като Киган, това ми е работата. Това е. И той е в затвора. Затворите са направени да затварят тези, които са вътре, не тези, които са навън. За какво по дяволите говориш? Скоро вътре ще има само осъдени на смърт и няколко надзиратели. Аз ще вляза през главния вход. Ще те закарам вкъщи. Франк! Франк, дай сметката, моля те. Аз оставам. Добре. Много добре. Yeah.
Пуснете ме! Пуснете ме, бе! Пуснете ме! По-спокойно! Снейк? Ломакс? Аз съм. Виж, трябва ми услуга. Мислех, че си заразал този бизнес. Не съвсем. Дай ми ключовете, аз ще карам. Гледай го този кучи син. Я го виж това кучи син. Лека нощ, татенце. Лека нощ, Били. Руски буклук. Здрасти. Точно на време. Закъснял ли си някога за нещо? За Виетнам. Много щеше да ти хареса. Парти само за мен. Когато зараза бизнеса, мислих, че никога повече няма да те видя. Липсваше ми. Не очаквах, че ще се появиш така внезапно. Знам. Няма значение. Искаш ли да дойда с теб? Не, ще отида сам. Добре. Ти беше най-добрият Джак. Не трябваше да се отказваш. Всяко нещо с времето си. Така е. Особено когато се получил голяма рана в гърдите, която ще влачиш с години. Бира? Добре. Мери, донеси по бира за двама ни. Ще бъдем вътре. Ела. Бих ти препоръчал това, защото с него можеш да приспиш всеки негодник, без да се тревожиш и да мислиш кога ще се събуди и какво ще ти направи. Това е малко прекалено. Става дума за съперник, не враг. Няма такова нещо. Добре тогава. Какво имаш в теб? Б-12, 45 калибър. Добър избор. Благодаря ти. Сега се върви, че работим. Азиатка. Поддръжката е ефтина, а качеството е отлично.
Трябва да проверяваш багажника от време на време. Мога да ти уредя една за без пари. Благодаря ти, нямам нужда. Да свършваме. Добре. Това ще е радиовръзката ти. Обсега на антената е не повече от 100 метра. Последният натовски водорезистант костюм. С това тук ще можеш да виждаш и в най-непрогледния мрак. Вътре ще намираш още някои неща от първа необходимост. Чантата също не пуска вода. А това тук е най-важното. Плановете на федералния затвор до най-малки подробности. Затова ми бе малко трудно, но... Знам, че не ти е било лесно. Благодаря ти. Няма нищо. От мен можеш да поискаш всичко, знаеш. Благодаря ти. Ей, личните връжди са коварни. Трябва да си останеш професионалист. Знам. Дай му да се разбере на този гад. Ей, Мак, имаш ли огънче? Отворено е. Изглеждаш по-добре от повечето управители на затвори, които познавам. Днес ще стана до късно и реших да се облека от сутринта. Твоя приятел Киган току-що би бил Лунас. Как стана? Важното е не как е станало, а това, че е в истерия и не дава никой да препари, докато не говорил с теб. Да вървим. Здрасти, Лиз. Здравей, Дан. Исках само да ти пожелая честита нова година. Надявам се, че не ви прекъсвам изкарването. Не, защото Джак не е тук. Странно. Каза, че ще е с теб. Няма го. Какво има? Ще ти се обадя по-късно. Джон, you here? Джак, тук ли си? Джак! Джон? Джак? Господи, Джак, ти наистина ще го направиш. Ти не себе си. Джак, остави ме. Джак, помисли пак. Джак, Джак, кажи нещо. Браво, Джак. Браво.
Ще се правиш на герой. Това е самоубийство. Чуваш ли ме? Самоубийство. Джак! Джак, на мен Джени ми липсва не по-малко. Така няма да я върнеш. Чуваш ли ме? Джак! Джак! Здрасти. Ти чакай тук. Сега вече съм готов. Какво правиш? Винаги е добре да си подготвен. Джейк, вземи това. Слушам, сър. Дон се забавлява като никога вътре. Дяволите. Хвърли го. Пусни я веднага, Хиги. Не ме обиждай. Хвърли го, ти казвам. Няма да стане. Добре. Тогава вратлето и... Добре. Добре. Можеш ли да го ритнеш към мен? Какъв ден, а? Не е ли невероятно? Животът е пълен с изненади. Мостът е чист. Излизайте. Хайде, управителят даде личното си разрешение. Хайде, мисля, че трябва да скочите от моста. Ти няма ли да дойдеш? Не, имам още малко работа тук. Аз трябва да взема и оръжие. Хайде, честита нова година! Хайде! За какво ще взимаме оръжие? Каква е идеята, Киган? Искаш да посрещнеш нова година свободен? Добре, умник такъв. Значи ще останеш тук. Не е голям подвиг да избягаш от опразнен затвор. Който губи, губи винаги. С Богом.
Забравих да ви благодаря за всичко. Благодаря по дяволите. Я колко сме зли. Фил, чуваш ли ме? Нон-стоп тук. Знаеш, че никога не бихте мамил с друга. Чакай, търсихме по другата линия. Ало? Кристи! Ало? Ало? Някъде трябва да има врата за покрива.
Ченгетата, човече. Искате ли да живеете? Застреля го като куче. Ти как си? Намери го. Отиде към главния портал. Аз застъпвам. Точно така. Точно така.
И двамата сме убийци, Джак. Ти знаеш това. Въпросът е, кой от нас е по-добрият убиец? Не можеш да ме убиеш. Нищо не можеш да ми сториш. Не можеш да ме убиеш. Нищо не можеш да ми сториш. Но и ти не можеш да летиш, кучи, сине. Добре ли сте? Да, добре съм. Ще се оправя. Боже, ти си ранен. Трябва да отидем в болница. Елате насам. Сега всичко свърши. Чакайте, чакайте малко. Чакайте минутка. Боли ли? Малко. Ей, и така може да си изкара нова година. Струваше ли си наистина? Хайде да върви.
бяха артистите Фиолета Колева, Марин Янев, Силви Стоицов, Цветан Ватев. Режисьор на дублажа Людмил Колев.